Една от плочите дойде счупена. Оказа се, че долната страна на стълбището е изключително крива. Доста трудно се работи с тях, за да се получат добре, но ще се справим. Трябва да се синхронизират немалка част от процесите. Това е нещо, което не е никак лесно. Току-що пристигнах и паркирах на единия от обектите, които работим в момента. Обектът е много готин, една къща в затворен комплекс. Като цяло архитектурата и средата тук в комплекса е доста добре направена. Един от така добре помислените комплекси в района на София. Разработихме целият проект през зимата. Разказвам ви накратко какво се е случило и докъде сме стигнали в момента и защо съм тук. Разработихме целият проект през миналите месеци и от 2-3 месеца вече активно проектът се изпълнява. Ние ръководим процеса, изпълняваме надзора. Обектът е голям и доста сложен. Трябва да се синхронизират немалка част от процесите, много наброй дейности с различни изпълнители и като цяло това е нещо, което не е никак лесно. Причината днес да съм тук, освен да проверя общия напредък, вече трябва да са направени всички демонтажи, трябва да е изпълнена голяма част от електроинсталацията, съответно кабели, трасета, конзоли, всичко трябва да е монтирано, затворено и в момента да се изпълняват гипсови шпакловки на по-голямата част от къщата, тъй като има зони, които останаха за шпакловки на малко по-късен етап, тъй като там пък имаме едни вградени врати, за които очакваме релси, съответно стените не са затворени, тъй като релсите първо трябва да се вградат и после да се затворят стените. Малко разпокъсан е процеса, но пък така сме го направили, че да могат всички неща да се движат и да нямаме забавяне. Така че това, което очаквам да видя като влезна, е вече започнати по-груби измазвания, започната работа на места по финни шпакловки. Имаме вече окабелена също и озвучителна система и охранителна инсталация. Миналата седмица се взеха размери за монтаж на подпрозоречен камък, така че следващото ми посещение пък би трябвало да включва вече и неща, които визуално да можете да видите, да различите кое какво е, да ви разкажа малко повече, но сега защо съм тук? Освен да видя общия напредък, да видя неща, които евентуално не ми харесват, въпреки че не очаквам такива, сега нещата върват гладко. Причината да съм тук е следната. Както ви споменах, освен вратите, които имаме плъзгащи, имаме и тапетни врати. Трябва да взема размер за монтаж на каса за тапетната врата, която ще изпълняваме на единия от етажите. Тя също не е никак проста, тъй като освен че е тапетна врата, освен че трябва да бъде боядисана отгоре, върху нея трябва да се лепат и декоративни елементи, които пък декоративни елементи да преливат и към стената, така че имаме супер много детайли в тая врата. Трябва много внимателно да се вземат размери. Освен това, за цялата къща са поръчани радиатори, като на първия етаж имаме малко по-интересни дизайнерски радиатори, обаче в процеса на работа клиентите решиха да ни възложат да направим дизайн и на гаража и като цяло на цялото подземно ниво на къщата. Съответно, за там нямаме избрани радиатори. В момента трябва да взема размери, да проверя колко големи трябва да бъдат радиаторите, да пресметнем с колегите броя на глидерите, които ще са ни необходими и да направим поръчка, така че всички радиатори за цялата къща да пристигнат заедно. Влизам вътре, ще ви покажа малко кадри от къщата, ще ви разкажа за проекта, ще ви разкажа къде какво има, така че ще се видим отново вътре. Влизам през гаража, тъй като трябва да погледна някои неща тук и ще ми е по-удобно. Както виждате, използваме голяма част от гаража за склад. Голям плюс е това, че има огромен гараж и можем да складираме доста неща тук предварително. Ето ги вече са пристигнали широкоформатния гранитогрес за голяма част от баните и подовете в дневната и входното предверие. Имаме тук още гранитогрес. Една от полчите дойде счупена, направили сме рекламация, така че всичко е наред. Много брой малки плочици.
доста трудно се работи с тях, за да се получат добре, имайки предвид, че са рязани от една голяма, не са калибровани. Ужас. Но ще се справим. Това са плочите за една от баните. Ето тук имаме още малки плочици. Тук са много наброй декоративни профили и корнизи, които ще лепим по стени и тавани. Ето тук имаме още и още гранитогрес. И разбира се, не малко наброй торби с лепило, шпаковки и така нататък. Тук се намира цялата термопомпена инсталация с разширителните съдове, колекторни кутии и така нататък. Вече ви разказах защо съм тук. Ето го един от радиаторите. Предполагам, че ще бъде някъде около 15 глидера, ще се позиционира тук. Височината му може би ще е около 60-65 см. Тук имаме различни складови помещения и вече продължаваме към първия етаж на къщата. Ето го и втория радиатор, който обаче за жалост ще трябва да се преработи. Тръбите ще трябва да се изместят ето тук, за да може радиатора да застане по средата на тази стена. Продължаваме по стълбищната клетка и се качваме вече на основния първи етаж, където всъщност се намира и входното предверие и ето го основния вход. Както казах, отоплителната инсталация е преработена изцяло, тъй като тук имаме по-специфични радиатори, захранването им е централно, а не отстрани, както на обикновените радиатори. Колекторните кутии ще се постараем да бъдат скрити, а не по този начин с такива капаци, но входното предверие, тук се качваме към втория етаж. Тук вече е изградена и подменена изцяло електроинсталацията. Имаме също части от ВИК и отоплението отново по таваните. Ето тук ще бъде една от големите портални врати, за които споменах, че ще се плъзгат. Тази се отваря на панти стандартно. Няма да бъде с такъв отвор. Колегите са ползвали някои от картоните, който им е останало, но отворът ще бъде правоъгълен. Тук вече влизаме към една от тоалетните на този етаж. И тук най-готиното нещо, огромна дневна с трапезария и кухня. За тях ще ви разказвам подробно в следващи видеа, но конструкцията за гипсокартона, имаме тавани на различни нива, цялата електроинсталация, имаме озвучителна система, която също е окабелена и чака. Всичко това води към огромна стена с телевизор. Камината вече е монтирана и вградена, така че тук също сме готови и продължаваме към втория етаж. Разказвам набързо какво се случва тук. Оказва се, че долната страна на стълбището е изключително крива. Ние затова сме и демонтирали ето тези участъци. Изключително крива и няма никаква геометрия, така че това, което решихме да направим с колегите, ето по този начин с една минимална конструкция да монтираме гипсокартон от долната страна. Да, това ще увеличи страницата, но пък постигаме една страхотна равнина. Вече сме на втория етаж, отново коридор. Ето тук на тази стена ще бъдат розовите плочки, които ви показах долу. Имаме детска стая с един много готин свод, който разделя стаята на две. Тук ще бъде зоната за спане и бюро, докато тук ще имаме тоалетка, малко зона за игра, гардероб. И така, стените вече са грундирани. Както казах, очаквам да видя подобен напредък. Грундирани, тъй като тук трябва да бъде вече спаковано, даже тази зона е започната. Имаме една стая, която ще бъде гостна. Тук нямаме кой знае колко интересни неща. Обикновено легло. В случая даже ще имаме диван, който ще бъде падащ от един гардероб, за да може през повечето време стаята да бъде по-свободна. Тук това, което направихме, изместихме климатика от тази стена на тази стена, тъй като сметнахме, че ще бъде по-добре да духа насам, а не от тук към комина и съответно струята да се спира в комина, да пречи на датчиците и да не функционира нормално. Тук влизаме вече към мастер бедрума, който има огромен дрешник. Спалнята също не е малка. Най-готиното нещо на спалнята е тази гледка. Така, тя ще бъде позиционирана тук. Ключови контакти от двете страни. Тук имаме декоративни профили, спалнята гледа през прозореца. Тук имаме тоалетка и влизаме в собствена баня. Тук ще имаме вана, тоалетна, душ зона, мивка.
Разказвам много набързо, тъй като тепърва ще говорим в детайли за къщата. Вече се намираме пред зоната с вратата, която ще бъде тапетна и за която трябва да взема размери. Ето тук ще бъде тапетната врата, тя разбира се ще се отваря навътре към помещението. Профилите по нея ще трябва да преливат ето така насам към стената, тъй като тук имаме композиция от рамки, които просто вратата трябва да влезе в тази композиция. Сега това, което е важно за размерите на тапетната врата, тъй като ние първоначално ще монтираме само касата, за да може тя да се облече, да се обърне гипсокартона, да се финишира всичко. Самата врата ще бъде монтирана на доста по-късен етап. Това, което е важно тук да се предвиди, нямаме все още под, но знаем всички дебелини, знаем настилките, знаем слоевете, които ще се случат отдолу, така че подът е ясен. Трябва да се вземат размерите между усилените профили от двете страни и ето тази височина. Нищо сложно, взимам размерите и ще ви покажа вече когато монтираме самата каса. Сега се качвам към третия етаж, който е скосен. Той ще се ползва за общо пространство. Така, тук се вижда тази зона. Тук ще имаме телевизор. Ето ти имаме пътека, колело и така нататък. Пък тук зад мен ще позиционираме работно място с един доста дълъг под през цялата стена. Ето това зад мен отново ще имаме не малка част с шкафове и библиотеки, тъй като клиентите ни доста обичат да четат книги, така че ще имат нужда от доста библиотеки. И на това ниво също имаме още едно мокро помещение, което в случая ще използваме просто мивка. Ето тук зад мен се вижда мястото, на което ще бъде и тоалетната. И ето тук в тази зона ще бъдат перални и сушилни. Така че това помещение няма да има собствена баня, само тоалетна. Тук не е предназначено и за спане. Казах ви много набързо къщата и какво трябва да се случи с нея, някакви много основни моменти. Ако ви е интересно, тепърва ще ви покажа целият проект, ще ви разкажа подробно за него. Ще ви държа в течение с всички технически неща, които се случват, всички трудности, всички процеси, през които минаваме, всички проблеми, с които се сблъскваме. Очаквам те да не са никак малко. Така че, стига да ви е интересно, ще споделям много. Чао за сега!